време да се събудиш от тишината и дълбочината на робкият ни сън. Скъпи карловци, намираме се в решаващия момент. Остават по-малко от 2 дни. Когато вие с вашия вот на доверие трябва да ми дадете изключителната отговорност. Отговорността да бъда следващият кмет на община Карлово. Отговорността, с която аз днес тук пред вас ще дам обет, ще се закълна, че ще изпълнявам своите задължения така, както нашият апостол ни е повелил. Днес аз тук с Библията, с оръжието, с камата на апостола давам обет, че ще възродим община Карлово. Защото дойде време, когато всички ние заедно да се хванем здраво за ръце и хващайки се за ръцете да започнем да съзиждаме нашия живот, да градим бъдещето на нашите деца, на нашите наследници, за да могат те да останат тук, да се учат, да работят и те да създават семейства. Защото община Карлово заслужава това. Имам една мечта. Една мечта с колегите от листата Възраждане на община Карлово да съзиждаме нашият живот. Защото величието се постига не само когато нещата се случват лесно, а величието го постигаме, когато получаваме удари, когато биваме заливани с негативна енергия. Как да видим пляска и височината на връх Ботев, ако не сме стигнали най-долната точка на община Карлово? Това е моята мечта. Всички ние заедно да възродим нашата любима община. И аз съм уверен, с нашето себе отрицание, с нашата воля, с нашата решителност да постигнем тези цели. Защото ние сме решени да победим. И победата ще бъде наша. Аз се заклевам днес тук пред вас и благодарение на вашата активност само други ден ние ще бъдем крайните победители. Защото ако до всяко добро същество застане още едно, до него още едно, така ние ще увлечем народа. И апостолът го е казал: народе, осъзнай се, народе. Ние няма да пренебрегваме която и да е подадена река, след като тя е подадена безкорисно, след като тя е подадена в името на нашето добруване тук в община Карлово. И нашият апостол го е казал: братство всеки му, без да гледаме на неговата вяра и народност. Скъпи карловци, скъпи гости на град Карлово, аз свеждам днес глава пред вас, знак на признателност, знак на уважение, че вие сте готови да дадете своя вот, да гласувате с бюлетина номер 2 в интегралната бюлетина, да гласувате за промяната, която започва след 25 октомври. Поклон пред вас! Победата ще бъде наша! Ето с този бизнесмен Иван Трифонов. Човек отдал целия си живот да развива собствен бизнес. В тези трудни 27 години той съумява
да разширява своя бизнес, да създава работни места, да дава поминък на жителите на община Карлово. Ето са си вашите победи! Това трябва да бъде чуто не само от община Карлово, това ще бъде чуто от цяла България, защото днес ние тук поставяме началото на възраждането на Република България. Но съм тук, за да ви кажа защо подкрепяме ние от Народен съюз и в частност Земеделския народен съюз, кандидатурата на генерал Шевиков и листата за общински съветници. Подкрепяме ги, защото като 115 годишна партия, ние отдавна сме проумели, че местните избори са най-важните. На тях всички ние избираме хората, които стоят най-близо до нас. И помислете, кой искате да застане най-близо до вас? Кой искате да бъде градоначалникът на град Карлово? Нима има български град, на който повече да му отива един прекрасен български генерал да бъде градоначалник. Даде те види, майка ми, майка ми още те номи, майка ми още те номи, и моите братя големи, ах ли бе либе, хубаво, ти си ми либе на сърце. Купуването и продаването на гласове е престъпление.